беше бела мома у селото, една беше бела мома на горото. Като бега рекли белата павела, за нея дохожда чако десецела. Като бега рекли белата павела, за нея дохожда чако десецела. Павел Сираков е един от най-колоритните и оригинални изпълнители на български народни песни. И до днес той си остава ненадминат с стилното изпълнение на граловски и хумористични народни песни. Роден е през 1918 в село Балтешница, Радомирско. Около него всички свирят и пеят. Самият Павел Сираков свири на няколко народни инструменти. Излизането му на професионална сцена става съвсем случайно. Вози се в такси и шофьорът, с който се познават, го кара да запее. В таксито пътува и Георги Бояджиев, главен редактор на редакция Народна музика при Българското радио. Само след няколко дни по радиото прозвучава характерният глас на Павел Сираков. Слушателите са очаровани. Песните му стават бързо популярни и обичани в цяла България. Сред тях са «Кацнал бръмбър на трънка», «Засвирили три щурци», «Скола е баба врата за пиняла», «Една беше вела» и още много други. Сколе баба врата запиняла, да не иде старца помеяни, да не пие това руйно вино. Да не пие това руйно вино, да не троши чаши полоти, да не зяпа млади кръчмарици. Да не иде старца на хорото, да не скача хоро до момите. Да не къса бриле, когато чух за първи път записа му, просто хубаво ми стана, че е записал, нали, песента, както и паднал мера на младство. Но аз по него знам от малък. Той все си пееше, даже ме караше и мен и сестра ми, Галабина, да пееме. Станкеле голем дявол, не ме да забрава. Дедото и бабата на вас е хванали, да излъжат мамата, две млади будали. Дедо ерген да стане, мума да излъже, баба мума да стане, ерген да си върже. Баш на върха на славата си пее «Кацнал бръмбър на трънка», аз с моя оркестър му го акомпанирам, нали, на сцената. И по едно време, по време на припева, аз свира и му казвам, че леко повишава. И той какво? И да почне песента, забрави докъде е стигнал, качил се бръмбъра на мухата, та не знам какво, и по едно време се ядосал, че си е забравил текста, спри и щеше да ме удари, да ме набие пред публиката. А те се смеят, те мислят, че е някакъв номер, а той не е номер. Той е един от малкото хора в България, както е Йовчо Карайванов, както е Кайчо Каменов, както Каню Бедров, нали, има доста други певци, които носят своя стил. И трудно се имитират тези певци, като баща ми, както и другите, които споменах. Носят своето, красивото. И аз някой път много ме яд, когато някой се мъчи да просто да ги имитира, но не се получава. Паднала ми ранен млад стоя, млад стоя, млада войвода, в тая гора зелена. Зелена гора, хайдуш,
мишка. А не мало никой то не е го водица да му донесе, сенчица да му направи. А и люти рани превържи. Павел Сираков обикаля цяла България с познатите на времето пътуващи концертни групи и изнася хиляди концерти. По-късно създава и своя група. Навсякъде е приеман с любов и възторг. Пеенето на Павел Сираков е характерно за музикалната традиция на Западна България. Освен с хумористичните си песни, той приковава вниманието с ненадминутото си тресене и майсторско изпълнение на граовските или така наречените марковски песни. Освен с оригинален репертуар, Павел Сираков е помнен и със своето оригинално поведение, спретнат, чист, с вечното бомбе и черния мустак. И с вечната усмивка на уста. Мерак, сирак и мустак. Така възкликва негов почитател на последния юбилей на певеца. Е, така си е, душо, отговаря възторжено обичаният певец. Павел Сираков умира през 2007 година в София. Кацнал бръмбарна трънка, па захванал да дрънка, дочула го мушица със премрела душица. Слуша, слуша пролете, буйно хоро завърте, видели ги комари, сердени се стари. Погледаха играта, хареса и мухата, пусти стари ергени се, кому се прижени. Кога слънце залезе, кавга страшна излезе, затрещеха колове, зазвънтеха ножове. Уплаши се мухата, па избега в гората, а комари бил не яд, бой се бият кръле. И никой се не сети, как паяка цевести, тънка мрежа долови, до един ги излови.